Тук имаш ли бикчета? Имам, да. Дай ми едно. Какво бикче ще искаш? Жилетче. 1 евро. В лева. Нима интересуват евро. 2 лева. Какво е това? Ресто е. Ресто ми искам да е в лева. Той евро не гуща. Искам ресто ми да е в лева. Аз съм българин и живея в България. Искам ресто ми да е в българска валута. Ама ние вече сме в Европа. Никога не сме били и няма и да бъдем. Ама ние вече приехме еврото. Приели сте го ви. Аз не съм го приел и никога няма да го приема, защото аз съм българин. Тук съм роден и тук ще умра. Вие сте изменници, продажници. Българското трябва да се подкрепя, не да се тъпчи. Искам си парите в българска валута. Добре, брат ми. Ето ви рестото в български лева. Така, значи може, дай ми една пяна за бръсни. Каква пяна? Българска или вносна? Вносна. Те българските за нищо не стават. Само богуци. Давай тук.